Аз съм Виктор и се включвам набързо само да ви кажа нещо. Как може да спечелите нещо безплатно в Brawl Stars? Ако искате Ел Примо, нека да видим Ел Примо. По-скоро Ел Примо, отколкото 1000 блинк. И да видим какво ще ни даде. Не знам. На видеото пише, че ще даде Спонж Боб, самият Спонж Боб. Не, по-скоро малко ще подсъкаме даже. Аз съм си отслабил акаунт и затова малко ми лагва. Не знам, ето най-накрая заради. Добре, явно това не работи. Нека да видим другото. Ей това. Това би трябвало вече да работи. Пате! What the fuck? Защо бе? Не знам, но аз ще разцъка малко. Но сега се сетих нещо. Извинете малко. Ще изиграя тази игра и ще ви кажа нещо. Щом при мен не става, сигурно при вас ще става. За това, че... Опа, нещо сбърка посока. За това, че след малко, като си изиграя тази игра, ще го пусна пак за 10 секунди, вие да го скриншотнете. Опа, биби! Скриншотнете и да проверите, както аз проверих, дали нещо ще ви се падне. Ако ви се падне, активирайте се. Ако ви се падне. Ей, сега. Само да видим нещо. Вчера сме... вярно, че спечели по. Така има само 9 пролера. Иначе, по принцип, си има много повече. И сега... Фонът ми е на Кро, защото ми се падна Кро от боксовете. Ето, вижте. Кола. Ето. Ето това снимайте. Ако искате и това. Добре, може би само това. Да. Ето. Това го давам ви 10 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И да. Мисля, че това е. Нещо друго. Мисля, че е това. Нека да поразцъкаме малко. Абонирайте се за канала. Ставайте лайк, ако искате още. Понеже наскоро започнах да снимам видеа и съм ви казал само да лайквате бутона и да сабскрайбвате. Понеже аз всеки ден качвам, от тук насетне няма да е така. Ще имаме все лайкове и после и следващото видео ще го направим, когато събереме тези лайкове. Затова, че на това видео му поставяме 10 лайка. И след тези 10 лайка, когато ги направиме,
Аз ще бъда малко в къща, защото ми писна. Може би ще направим второ видео. Защото аз много не си следя канала. И да, той избиса ми малко. Бар ляса с един супер и два удара. Пуш! Гледай, нашия той чак сега дойде. Жалко. Вчера дигнах 600 купи само с... Бре. Хихи. Само да видите нещо. Така. Отиваме ние на Battle League. Това го ставете. Вчера колко много игри изиграх. Толкова много и станах 600. О, магад, хора, може би днеска ще станаме 1000 купи. Знаете ли как? Значи сега може го сложа с някой нов. Бо и джеската. Те са ми по-нови и те нямат купи. И затова с тях ще играем него. Сега ще ги вдигна на 3, тук аз написах, на 30 ще вдигна през 2028 с Едгар, не 8, ами и 6, защото съм на 25 ранг с него. Ама не на този аккаунт, аз на този аккаунт дори нямам, значи имам 2 епика, 2 митика, това са. Толкова ме дразни. Нещо... Опа, не те питам. Сега барлито правим един, но фряскам и се супера и после направо пиум. Сега би се фука наша. Хем да се изстреля някъде. Сега ще цъкаме play again. И да. Само да ви кажа, точно Корделиус ли трябваше да вземеш? Нищо, ще се престраши бързо. Бия. Само да ви кажа, който има Уило, може със супера си да управлява мечката на Нито. Бра, носим. Ей! Опа! Майко, замахша вима. И можете да управлявате с супера на Уило мечката на Нита и тя така да е демична самата Нита. Да. Вау, дори на нея да съм била. Къде си, кот? Къде си? Това да те прибия. Ей! Гледай, чуете. Това ще ме пиде. Или пък не. Аха. И вчера направих 51 win streak. Като дигна двамата на 10 ранг, ще ви покажа. Ако щете ми вярвайте, но наистина. Вдигнах 51 което това е повече дори от моят приятел, който е 40 000 купи. И има всички. Вау, много ми избяга. Искаш ще догоня.
Па те страхливият. Айде идвай да те бие, Мишок такъв. Пати Мишока, айде. Айде бе, нали щеше да ме биеш, бе? Айде бе. Той се миличка трябваше да се пуска супер игра. О, 8-bit. 8-bit. Най-ужасният броулер в света. О, вярно, че това сега може да си завърти. Ако ме оцели, престаните. Не престаните. Бате, аз съм много Ако не знам дали знаете, че с такива броулери, най-вече с кол, мога само с кол да ви кажа, че когато оцелите някой, им получавате спид и им може да самите патрони ви се извиват и така прицелвате много по-лесно вашите противници. Което е много добре като мутациите в Вани, найде махай се. Да, това е сестра ми отиде до туалетна. И да, както мутациите. Имаше една мутация, която беше много готина. Който има сърч, я знаем. Супер, че нямаше гаджета, когато си пуска самият супер, да смайлва с гаджета. Намигваш ли ме, бе? Намигваш ли ми? Ей, няма да ми намигваш, иначе ще изкърта от бой. Поинг. Не! Майко, ако беше ударил още един път, аз съм дед. О, не, ем с тъпите и балънчета. Аз пък си имам щит да те яд. Аз на майка ми на телефона имам франк с Hypercharge. Айде бе, кога ще ми дадат тъпя? Аз и тук се скрия. Айде бе. Глей, бате, бе. Бате, кой са те теми, че от... Майко, моя от мъглата иначе... Представете ли си днеска, днеска да си направиме уинстрика повече от 51. Ще да бъде найс. Найс. За тези, които много искат да станат ютубъри, има доста такива хора. Такова, виж. Такова, сега той получи. Бре. Който иска да стане ютубъри, после ще ви кажа как да си търси това приложение за снимане. Инсталирал така, какво взел ви? Какво съм взел? Нищо. Ако беше... Аз гледах един трик. Не помня с кой броулер. Точно с ъгълчето го целих. Значи, Джин ти бие с нормалния си. Ето, 59. Нормалния си ден. Може би 1000. Да, 1000. После още едни 1000. Накрая отиваш в мъглата, бие ти още 1000. И след се разпръскаш на Джин. На Джин ти бие... Опа, без диска. Ти бие... И ти бие 999 кръв и накрая оставаш на едно кръв. Има и един такъв гаджет на Драко. Аз за жалост не можах да го събера, защото бяхме на почивка тогава и да. Но нищо, мисля, че за Кенджу... Но не е смешно. За Кенджу 100% ще събереме. Това ме замръди. Айде, кой ще замръзяваш? Кой замръзяваш? Умник такъв.
О, не, той сега има супер задарил ми, мога да ме стопира. Но понеже не знае как. Въдъл. А ти имаш втори супер защо? Да, той миличка избяга, я го Кръсти краш. Вярно, че Лоля. Аз смятам да си изпълням мисите. Това пиен за 11 лева, много готин. Плюс 70 джема, 80 джема. И... What the моля? Ти ще шегуваш. Пата 11 лева. 11 лева за стил. Значи... Пата човек... На Бробо и на после на Бробо, после на... Какво играме после? Точно отдаване или дуо? По-скоро дуо, соу. Соу. Защото на соу... Защото на соу на четвърто място. Банана кот. Ще ми лапаш банан. Искаш ли да ми лапнеш супера? Умник такъв. Умник такъв. Искаш ли да ми лапнеш супера? Ще ме стреля той. О, не. О, не. Ще правим бит. Али? Така сменям броулера. Защото Франк не е много за пробвал. Опа. И взимаме. Няма никой скоро. Значи. I will find you. Аз още нямам мой. Аз още нямам мой на моя акаунт. Но може би след един месец ще го събера, когато излезне Кенчо. Не, аз мое няма да го събира. Ще събирам кредити колкото мога. За мое после направо се го прехвърля за Кенчо. На единия да имам Кенджо. Да, знам, тъпо изглежда. Звучи бе. Кара Кеди. Мишките ми изядоха. Мишките. Какво неуважение? Какво неуважение? Бата, айде вкарвай бе! Мишката ми изяда. Така ли бе? Сега ще видите. Как не го целих този? Какво ми се смееш бе, мишко така? Щеха да ни вкарат! Майко, вярно, че то тъпанар пие по 3800. Имаме ли Дайнамайт? Мисля, че нямаме. Да, нямаме Дайнамайт.
Я в этом Blackfight. След 30 дена ще получиме Legendary Start Drop. Естествено, че ще го отваряме на видео. А след 15 дена ще изберем Едгар или Гриф. Аз ще избера Едгар, защото така. Сега ще си влезна в моя акаунт. Ще поразцъкаме малко и мисля това бе. Но не е за мен. Първо ще играем на 3 шоудаун. Не го искам това. Моля. И ще играем в пайперката. Мисля, че той ще видите, когато приключи играта. Мисля, че съм нещо подобно като на Ванко. Не мога да ви покажа канала му, защото играя в момента и не съм пати прото. Да, бро, всеки втори умряха. Запази ги, бе, тъп Мортис. Ау! Айде, бе! Умник такъв! Не. Ауато. Реал. Естествено, че ще ми даде реал. Защо не ми даде някой епик, например? Вот ако са го направили това, бе, бате. Най-много купим с Dynamite. Look at this. 25 тир, бате. Така, нека да играем сега. Хубавци. Малкото убри. Този има хайпер, даже браво на него. Да, брок с хайпер чарч. Ще пукна. Бате, бягай, бе, какво стоиш катава къпката поя, бе, бате. Не си толкова добър като мене. Бате, се втори път ме убиват! Бе! Не естествено, бро, аз ще взема морт. Биг Мортис. Боски, рапа, боски, скибиди, Левандовски. Гречи, Пепси, скибиди, Мепси, скибиди, Роналдо. Кристиано Роналдо. Как казах,
Loser. Tutorial. Mortis tutorial. Finger first. Като ми сайра норкаш. Не, само не ме убивайте. Имам челендж да не мърдам. Добре, не мога как да не мърдам, защото те са по-хрумите. Роза, Биби, я им покажи кой е. Кой си ти? Пъте, какво тук се тила? Да, стоя и там да се бия. Не! Кои сме? Не, не. О, но. Лол. О, тут, Мама, Мария, мой мама. Try! Extract. Slice and dice! Мой. Не знам дали знаете тази песен, ама... Я виж ти... Опа! Докато не сте на мен. Не ми пука. Не ми пука. Да си гледат работата, защото те ще се врат да умират, тя ще врат. Ми хора, това от мен е чао.